Няма топ! Спря топа! Знаете! Аз се дръпвам! Да, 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 колко метра? Той два, колко е водата? Как се е едно? Не, 61 и още много. И хендова, справа и бял. Завахава. Я да видим. Той да не е някакво срамно. Ааа, мама ти! Няма пък. Ай, как си ги се помогат, че ги отправя? А, то е нещо от 145, не съм на ръба, представя се този път. Майко му! Без това полезно за цялото! И от 5 минути на разположение, нали? Пропят! Това е 5 минути, със слушка си! Нека ти трябва да бъдам! Чакай, като те не спят рипите, те да скачам! Айде да скачам! Айде да скачам! Да те бутна! Браво, бе! Супер, я си топ! Той скача на вода! Ай, не е пусна тази маска! А? Не, о, мъжкана! Ама казваш, че не скача на вода! Да, да, слушна. Как много да? Добре. Разтъна ли се? Моля? Разтъни ли? Не, хубаво. Глеба, момичета получават бонус. Добре, как е ти? Айде, че ни замоли. Скачи бе! Супер, супер, да се дадете и това има бърна кремата. Надим се, точно, супер! Иди малко на спотелен пластер, след вече... Да, да, тук имаш. Ти е 300. 400. На всички спете ли си скачал тогава? Не, не. Да, ще стане 5 метра.
Ето това е така сутра. Ето. Не бих имат. Мога да може да направя. Ако може да се. Мога да се изглежда. Не. Добър ден. Ага, ти скачи катана, но тук не си. Скачи, брат, тук си. Да, спри. Имаме ли още? Имаме. Ай, така скачваме в майн, ни скачваме от лица. Ами това нещо, краката е малко търпиня. Но как ще вземем да го поправиш? Това така от твоята страна застава, как се върпаш. И имате скачка. Какво е? Бъде ли покава, аз така, точно една така играта. Значи много е важно да бъде при... Дери кой ще бъде? Дери го прави. Примерно. Чакай!
ни хора. Но това писание ми беше малко как на лицето. Как е чувството? Let's go.